Програмата започна с шествие от площад Велбъщ до паметната плоча на загиналите кюстендилски войни във Втората световна война. С едноминутно мълчание присъстващите почетоха паметта на дадените от България жертви по бойните полета на бивша Югославия и Унгария. Преди 72 години приключи близо 6 годишната война. Това са съдбовни исторически събития за света, Европа и България. Загиват над 55 милиона души, а хиляди умират в лагерите на смъртта. Във войната участва и българската армия и дава своя принос за победата със цената на свидни жертви. Втората световна война започва през 1939 година, като целта на хитлеристка Германия е да бъде завладяна цяла Европа. Кулминацията на войната е през 1941 година, когато водените от Хитлер войски нападат тогавашният Съветски съюз. Благодарение участието на български войници, в заключителният етап на войната България защитава правото си на свободолюбива държава и териториалната си цялост. Това е именно големият принос на участието и немалкото жертви, които дадахме през време на Втората световна война. Повече от 11 000 души загинаха боевете тук при Страцин, при Стражин, при Пчиня, след това при Драва, при Мур и така нататък. И то все млади момчета между 20, 25, 28 години. Това е цвета, който загива понекога войната. И вече 72 години има мир в Европа, дано така бъде и в бъдеще. По време на честването венци и цветя бяха поднесени от областна и общинска администрация в Кюстендил, от областният съюз на офицерите и сержантите от запаса и резерва, ветерани от войните, представители на неправителствени организации, на политически партии и граждани.